Добре, продължаваме да караме. Надявам се, че този път ще вижда малко по-добре. Да, излизаме. Трябва да запаля. Малко да е така. Я да видим. Така правя, като ми има слънце. Ключ от ръчката ни. Да излизаме. Сега тръгвам и напред сам. Вринки. Мигач много ги бъркам. Мога да дам на гес. Коя скоро сме? Ръгаме на 3.